Ами, аз съм много добри. Такова. Сега малко ще използвам въпроса, за да си накъдря и по-точно да покажа какво правя, защото ме бяха помолили. Тогава косата ми не се къдреше, пък сега съм като зелка. Защо не знам. Къде ми изчезна ластика? Ето те мръсника. Така, спускаме косата. Раздираме. Така, значи. Фащам един кичур. За предпочитане не е много голям. Не знам как. Дали. Ето го. Кичура. Малко е тъмно тук при мен. Да. Взимам пресата. Машата. Отварям я. Ето. Пъхам кичура между тъйте и навивам. След като го навия целия, затварям и седя. Опа! И седя. И така седя много време. Защото иначе не се кадри. Да. Даже и понякога го пускам. Ау! Пари. Как беше днеска денячи? Скучен. Да, не ме слушай, отговарям се тук на въпроси. И да. Ето как се къдря, чай, че си разтопя турбичката. Не падай! Не още взето. Ето как се къдря. Има и друг начин. Това с преса. Но защото моничката ми преса я няма. И само тухлата ми е в мен. И няма как да ти покажа другия начин. И да.